Добре, заради търсачите, душите, заради това ги задавам тези въпроси. Тогава онова прословото езеро на Рила, което, нали, за което се знае, че е вход към Агарта, всъщност, да, всъщност то по някакъв специфичен начин усилва някакви духовни трептения, вълни, лъчили, за да се достигнат тези паралелни измерения, за които говорите. Нищо не усилва, Баре. Ти усилваш. Значи, твоя дух е, който прониква, ти си над писанията, ти си над нещата и Бог в тебе е мистерията в тебе, защото човека е мистерия, не е писание. Той може да прониква и да подобрява. То атлантите казват, един истински човек може да подобрява и всичко във Вселената извън нея. Той може да подобрява, да издига нивата на любовта на хората, на съзнанията. Затова такъв човек е ценен, защото той носи акаша на степени. А имало е толтеки на степени, дало си на 6 степени. Нива на мъдрост означава нива на простота. Допустими ли са в някакъв момент корекции в акаша? Ами той само Бог може да го направи, но то спада към изключенията. Бог може да изтри, може да пренапише, може да подобри, но каквото и да прави той, понеже е любов, то все е правилно. Каквото и да правим ние, той. Значи, виж сега, да кажем, елементите, да кажем желязо, злато, диамант, те са същества. Същества живеят в тях и ги подхранват. Желязото е нисше същество, затова ръждясва. Изгубило е развитието. Златото обаче обича съвършенството, диаманта също. И телата на златото и на диаманта са висши същества, част от акаша, обаче въпреки всичко идва един момент, в който те са ограничени. Трябва да влизат, да излизат, да влизат, да подхранват, да разкрият някакви тънкости. Нали, има нещо красиво в тях, но това е ограничение. Означава и най-съвършеното тяло, нали, духа е свобода. И в един момент той си иска тази свобода. Но и то те влиза в статуйките си, за да помага да въвежда хората. Снимките на учителя може да влезе в снимката, такива неща да ти разкри, нали? Но това е за учениците, които имат дълбоко отношение към Христос, към Бога и те може това да ги тласне в живота и зато има компромиси. Но те са свободни същества, но щом е влязал в снимката или в статуята, означава, че иска да ти помогне. Той ще излъчи мисъл точна. Вчера ще направя едно изключение. Хората обичат такива примери. Вчера седя пред рафта с книги в моята стая и мислено си казвам една молитва да посоча с пръст една от всички книги, която да е свързана с темата Акаша. Казах си, че малко трябва да се подготвя за това интервю, въпреки че не се подготвям, нали, всеки път. И обаче, за да е абсолютно безпристрастно, затворих си очите и започнах да се въртя обратно на часовниковата стрелка, сигурно над 10-15 пъти, за да загубя ориентир. А с дясната ми ръка сочех напред из показалец, когато спра да се въртя, да посоча точната книга и да я взема нея. И като спрях и правя така, още с затворени очи, да докосна книгата, обаче не докосвам книгата. И в следващия момент си отварям очите, показалеца ми сочи портрета на учителя. А библиотеката с книгите съвсем отстрани беше останала. Ето пак един символ. Значи, ако знаеш как да пипнеш снимка на учителя в трудни моменти, така да я докоснеш с голяма любов, с върха на пръсти, защото във върха на нещата се намира акаша, както във върха на пламъка, нали, горе тънкостта на духа, в комина, тънкости, в връхчета, в финните неща. Ако знаеш как да докоснеш, ще докосни нещо, така ще някой път може пък даже да тръгне преобразяване. Ако учителя насити със себе си или и ако има взаимно, нали, такъв момент, те са духовни моменти. Правилно ли е да кажем, че до толкова, доколкото хората в материалния свят придобиват качества, които да ги свързват с акаша, и напротив, толкова доколкото хората и животните, изобщо всички същества се втвърдяват в този материален свят, до толкова първите усилват акаша и разреждат материята, а вторите усилват астралния свят и втвърдяват материята. Ами,
Колкото пак стигаме до мярката, която е любовта. Тя разрежда кармите, разрежда различните съдби, разрежда гъстотата. И където е тя, нали, защото в нея работи истинската любов, там където душа и дух работят любовта и мъдростта, и там все повече работи Акаши. И в целия свят има същества, скрити, явни, естествени души, които са си в този свят. Те работят. Ако ги нямаш, те са истински хора в света. Това ще да бъде една огромна трагедия. То свят, нали, оставен, обаче Бог изпраща.